Днес е голям ден за моята подкаст кариера. Както сте видяли от заглавието, вече имам подкаст. Обичам те. Хайде да си мием зъбите. Специално добро утро. Тази сутрин ще ви взема с мен в студиото, където снимаме подкаста. Както сте видяли от заглавието, вече си имам подкаст с моят партньор Котито. Решихме да го направим. Сближени къщата на инфлуенсерите, за тези от вас, които не знаят. Лятото участвах в реалити предаване, което в момента се излъчва. С Котито много се харесахме вътре. Много ни се получаваха разговорите. Много ни вървеше разговора, така да се каже. И решихме, че трябва да направим този съвместен проект заедно. Така че тази сутрин ще ви покажа нашето студио. Ако не сте гледали първият епизод, който между другото вече е наличен, ще ви оставя линк в описанието да го гледате. Както и най-вероятно епизодът, който ще снимаме днес, също е достъпен. Какво да ви кажа, тези седмици са ми много екстремни и реших, че вече е време да добавя влогове в картинката. Взех си нова камера. Ще си говорим малко по-късно, защото закъснявам. Трябва да си извадя филиите от фурната и да тръгнем и да стигнем на време. Вече сме в студиото. Припавката и цака сме. Де-факто, сега ще ви разведа наоколо. Но какво правих аз в колата? Добре, че гостът ни е Еляса, който по някаква случайно живее в нас. В момента той шофира. Аз през това време преписвам сценарии, защото ги пиша на iPad-а, пиша ги адски. Грозно, разхвърлено. Кой ми звъни? Телетавис. Телетавис, Коцето. Ало, Коце? Ало, да. Да. Благодаря. Както винаги, Коцето закъснявам, но иначе минава да си купи мача. Но поне я ще намажа. Искаш ли нещо? Да. Преди да ви разведа, трябва да загубя един стол, защото имаме втори гост. Така че всичко се случва в последния момент, както винаги. Оле, ще се справиш ли да ти оправиш сценарий? Мерси! Ето, затова е хубаво да имате приятели. Добре, ще ви изгорят свечите, ако ги палиш така още много преди началото. Нищо. Ще си купим. Сега си ги си снимам, как да се вижда така вече. Той момчето три пъти го каза, ама... Така ли? Така беше. Гледате само там. Ами, не, няма. Който ще гледа само там. Ще го бях. Ами то ние не сме си написали. Човек, който е от твоята коалиция, аз в нито един момент не съм се подразнила за това, че ти си близък с другите, защото аз самата правя усилия да допусна тях по-близо до мен, точно защото мога да разгранича лични отношения от игра в къщата, която е коалиционна. Ти се събираш вътре в играта с хора, които имате общи интереси, общи възгледи, или просто се добавяте като хора, или имате, искате да достигнете до по-напред в играта и просто имате нещо общо, което ви събира. Свършихме с един епизод и може ли да покажем гостите? Аз съм готов да свърша и с втория. Така ли? Чакай. Че знам за какво говорим. Кой е при нас? Чонси. Нали твой приятел Чонси? Моя приятел Чонси.
Ти гледа ли го това? Да. И една красавица, една красива мама е там. Аз от този епизод съм доволна, втория ни епизод. От първия ни епизод не бях доволна, от себе си. Аз съм много доволен и от първия ни епизод, и от втория, защото хората ще видят надграждането, че сега и третия ще снимаме даже. Аз съм много доволна от всичките епизоди, които заснехме до сега, но най-съм доволна от този, който предстои. Айде, почвам. Който, когато гледате този влог, може би вече ще бъде излъчен, така че ще има линк долу в описанието. Нищо, и в нашата двойка, и в нашата двойка аз говоря повече, защото тя просто е по-красивата. Аз просто да казвам нещо, тя извинявай, ще те прекъсвам и продължавам. Аз нищо не мога да кажа никъде. Трябва само мен трябва да ме покани. Ние разбрахме твоята мъжка гледна точка, това не трябваше, тя не е сериозна. Да, то моята... Така. Имаше възможност. Сега правим влог, показвам, че има подкаст. Пък ти имаше възможност да слушаш последните 10-15 минути от нашия епизод. Последния. Слушам фидбек, критика. Идяшме. Чакай, аз нямам толкова много критика, аз ти как приемам път тебе към по-алкохол, към тебе нямам. Даже с тебе мисля да тръгна на да се правя. Смена на Делчо тебе. Добре, аз с Делчо... Не знам дали си харесвам, така че може с кем да го сменя. Не, в някаква друга тема ще коментираме, не реалити шоу. Да. Ти бе толкова ряд. Добре сте? Добре сте, особено за 3 серии по-обръсто от нас. Ние просто се напивахме и се карахме, така че... И чак сега. Значи в този епизод аз очаквах момент да ме изядат като участник за поступките ми, ама... Не. Бяха мекички. Макар че аз не съм толкова мека към себе си. А ти гледа епизода и ти го гледа. Гледа го, да. Просто ти права. Защото не слушаш. Аз ти казах, какво ти казах? Някакви основни неща ти казах, не ме слушаш. Първо никакъв любовен сюжет да няма. Какво да направя? Не е планирано. Любовта не пита, нали така викат хората? Сърцето не пита. Сърцето не пита. Да, не е това да се прави. Бе и по-зле можеш. Ще дойде по-след като. Ще дойде. Щеш, не щеш, ще дойдеш. Да ме хейтим, да. Айде. Днес е от тези дни, в които е екшън и се чудя откъде да започна с задачите, но пък се радвам, че вече е средата на Даниила и сме заснели два подкаста. Аз съм стигнала до локацията, от което трябва да взема едно нещо за работа, което трябва да снимам. Що пък да не ми кажа? Трябва да взема една гривна, която е за... гривна за кампания, която ще снимам за острова на 100 гривни. Ново реалити предаване, ви го казвам, защото вероятно като гледате влога или ще е започнало, или ще предстои много скоро. На 16 септември започва по BTV. Това е ново реалити, приключенско настроено, което аз ще гледам с голям интерес, защото най-добрият ми приятел Еляса участва. Вече мога да ви го кажа, защото те са качили трейлър. И да, за моя щастие ще рекламирам реалитито на няколко сторита в Инстаграм, нищо особено, но пък ще ми дадат и такава гривна. Струват на 100 гривни. Еми много яко да имаш такова на ръката и това да ти е живота в играта, но много яко. Има и компас. Представете ли си да отседете така с един компас? В джунглата. Ще бъде много интересно, ще гледаме. Казах ли ви, че ще се избирам рокля за събитие? Не знам дали ви казах, но събитието, на което ще съм гост, е на 21 септември в хотел Маринела. Ще говорим на тема да се върнеш към себе си и ме поканиха да бъда гостенка, да отговоря на няколко въпроса. Ще сме 100-150 жени. Голяма публика, за първи път ще говоря пред толкова голяма публика, но... ми стискате да палеца да се справя добре и да дам стойност. Така, трябва да си избера рокля. Включвам се! Да ви кажа, че на 21 септември в хотел Маринела ще участвам като гост в едно събитие. Темата е как да се връщаме към себе си всеки път след трудности. Събитието го организира Лидия, която е психотерапевт и много се радвам, че ме покани. Ще бъдем гостинки и няколко жени, сред които аз, Вики Капитонова, Анастасия Солубей, Юлия от Рада Пола и Бояна, която е фитнес мама, за която аз признавам си не знам много неща.
Ще има част, в която ние ще споделяме нашия опит и ще говорим по темата. Не знам дали ви казах темата, тя е как да се върнем към себе си всеки път след трудности. На мен много ми хареса, защото, знаете, много пъти съм изподелила, когато нещо ми се е случвало и съм преживявала и се е налагало да се събера и наистина да си припомня коя съм и да се върна към себе си. Да имам какво да кажа. Вярвам, че всяка една дама всъщност, която ще присъства на събитието, има какво да каже по темата, но понякога имаме нужда да чувам, че не сме сами. Така че ще се радвам да ви видя там. Има единични и двойни билети, ще ги откриете в описание и наистина, ако искате да присъствате, побързайте, защото билетите са малко, останали свободни. Залата е за 150 човека, но мисля, че вече 120 билета са купени, поне това си говорихме с нощи с Лидия. Има дрейс-код, който е блясък. Ще бъдем бляскави, ще бъдем стилни, ще бъдем в женската си енергия и нямам търпение да ви видя там. А сега приключвам този влог, защото ще снимам днес друг влог от друго събитие, което правя. Там пък ще си говорим за смелост и поемане на рискове. То ще бъде офлайн събитие, но ще се опитам все пак да ви направя и влогче за тези от вас, които не успяха да дойдат, защото всъщност имахме 30 места и върнах още 30 дами, които ми писаха в рамките на същия ден. Обичам ви много, благодаря ви за вниманието и ще се виждаме все по-често в този YouTube канал. Ако пък ви липсвам, когато нямам видеа, може да погледнете новият ми подкаст. По-дълбоко ще има линк в описанието или да ме гледате как се излагам в къщата на инфлуенсърите. Обичам ви много! Муа!